Сега следва една история от Северозапада за двама млади хора, които са предпочели малко селце с стотина жители пред големия град. Техните мисии са три – любовта, доброволчеството и възраждането на местната общност. Дали успяват, ще ни разкаже кореспондентът ни във Враца Маргарита Стефанова. Политолог по образование и програмист по професия, столичанинът Кирил Начев решава да се върне при корените. В селото на дядо си Осен Криводол, на 107 км северно от София. Гъстотата, мръсния въздух и други такива забързани темпове много не ми подхождаха на мен, на начина ми. И търсех нещо по-спокойно. Тогава дойдох тук и си казах, тук ще правя нещо, тук ще живея, тук ще продължавам. Но бях самичък и си казах, аз ако дойда сега самичък, тук ще си остана самичък. И се върнах за малко до София пак, където вече с Невена се запознахме. Невена е педагог по професия и вече с адресна регистрация в Осен Криводол. Това, което ни завърна насам, е абсолютната така ясна визия, че със сигурност едно пълноценно бъдеще може да има само на места близо до природа, в малки и устойчиви общности. Половин година сме тук, но вече постигнахме много. Организирахме фестивал автентичен, който свързва местните с младите, който показва устойчив живот на село. Организирахме серия от доброволчески акции, почистихме успешно 8 извора, започнахме уроци по добродетели в местното читалище. В закритото местно училище, което тепърва ще се възстановява, двамата организирали невиждан концерт. Ето сега направихме концерт с арфа. За първи път от 40 години в изоставено училище, който беше също така с американски изпълнител. Цялото това нещо, усилията, които ние даваме, е нужно и съвсем естествено да бъдат подкрепени на държавно ниво от такива политики, а не всичко да се случва на мускули. Ние продължаваме да го правим, но нека да бъде двустранно. Това, което виждаме като проблем в малките населени места е точно липсата на правилно разпределение на ресурсите в цялата държава. Има едно сериозно централизиране на ресурси и на културни мероприятия, което точно тласка хората, ги спира от това да стигнат до селата. Кирил и Невена винаги гласуват, но думите политика и политици употребяват рядко. Фокусират проблемите от гледна точка на мястото, в което живеят. И са убедени, че ще го променят. Ако не с помощта на политиците, то въпреки тях. Да се променят нещата, това изисква една голяма саможертва, която сме виждали в нашата история. Хора, които да се жертват за благото на нацията. И докато не застанат такива хора на управляващи позиции, надеждата ще бъде по-скоро в другите, не управляващите, а тези, които са уж управлявани. Тоест надеждата е насочена към тези, които са по-будни и мислят за другите, за останалите. Така че има надежда винаги. Да. Надеждата на младите. Не знам дали асоциирате политиците с хора, които са готови да се жертват за благото на нацията ни. След поредица от 5 извънредни парламентарни избори, вероятно част от вас виждат в политическия ни елит онзи хамстер, който упорито върти колелото в опит да постигне нещо друго, освен побъркващо вестибуларния апарат кръгово движение. През последните 2 години се изприказваха много приказки за това кой с кого и как ще направи редовен кабинет. Сега ще ви припомним една прогноза, която определено е в десятката. Ето какво каза в ефира на тази събота социологът Андрей Райчев. Забележете още на 28 януари тази година. Ето тук съм го нарисувал. Ето и резултат от изборите. 30-30, 15-10, под черта 15. Под черта ги слагам, защото това е възраждане, което не иска да играе с никой. 30 са тези, които искат да имат дългове. Не, другите не, 30... не. Това вече са политици. Представи си го, ГЕРБ и ПП. Така. Дали са 30-30 или 28-27, все така. Това е обща структура на тези избори, които Но има паритет. Паритет и със сигурност никой няма да е 50. Да. Сега вижте какво е. ГЕРБ имат един естествен, не много любим съюзник. Тук не са някакви прекрасни отношения. Това е ДПС. И сега вижте, никой две не правят, освен тези големите, никой две не правят 50. И вижте какво ще се случи. Извинявайте. Не, дам думата. Кой ще бие много важно психологически,
Но тая победа няма да има решаващо политическо значение. Един ще 31, така, други ще 29. Така, 15 са ДПС, а другите 10 малки. Е, това е Корнелия Нинова. Това е Корнелия Нинова. И както виждате на тая карта, тъй като Възраждане, ако продължат така, но те ще продължат, няма да играят, за да стане 50, ще реши Нинова, но само в тая посока. Ако те се съберат с Нинова, това е 50, ако не се съберат, нови избори. Или пък, това е третия вариант, двете да се разберат. Това са трите варианта. Тук на тая картинка се виждат трите варианта, пред които живеем. Само да ги резюмирам още един път. Първи вариант, голяма коалиция. Той е най-малко вероятния момент. Най-вероятното е да идва на още ни избори. Има една трета вероятност, ето тези три да излъчат не чак коалиция, но някакво нов вид служебно правителство. Тоест експерти, без ярки политически лица, и даже мога да ви така условно, разбира се, на игра, да ви кажа как се казва министър-председател. Как? Еми, сега ще се казва Гълъб Донев. Следващо се казва Дончо Гълъбов. Така, два месеца по-късно, когато резултатите от последните избори са вече напълно ясни, Андрей Райчев отново, наш гост. Здравейте, много ми е драго. Здравейте, здравейте, жени, само за една секунда. Това е книжка, която ние междувременно написахме с Кънчо Стойчев. Благодаря ви и много. Тя, Време и нищо. Да, това е делото на нашия живот. Знаете, 12 години я правихме. Тя не е свързана с актуалната политическа ситуация. Добре. Но да се похвалим, че си свършихме за мисията в живота. Благодаря от сърце. Страхотно точна прогноза. Аз не знам има ли какво да добавите след тези избори. Познахте не само тенденциите, но включително и сте близко до числовото изражение на резултатите, които получиха. Не съм само аз. Повече социолози. Да ви кажа, откак изборите са честни, а те са честни откак има машини. Няма никакво съмнение. Социологите познават. И преди изборите е ясно какво ще стане. По време на изборите пък сме точни, искам да кажа, всички социологи, до едни стотни там даже. Така че то не е трудно да се разбере какво ще стане. Има изненада за мене. Голяма изненада. И това е липсата на план Б в Продължаваме промяната. Като казвам Продължаваме промяната, нямам предвид Демократична България. Там план Б има. Всъщност, ако говорим от политиците, кой най-дългосрочно мисли на тези избори, сега в последните случаи, дали не го хвала, просто констатирам, е Христо Иванов. Той преди месеци каза, че единствената възможна основа за разбирателство не е някаква кавга за правителство, борба за места или за името на премиера, а възможният консенсус между тези пет обаче, или четири поне от тях, всъщност 6 или поне 5 от тях, понеже Слави Трифонов влезе, възможен консенсус и той е правосъдната реформа. И той показа как единственият начин е първо да се стои разговор за реформата и на тази база, може би, ако, да се направи нещо като техническо или експертно правителство. Това той говори 3 месеца. Продължаваме промяната, живеят в празник. Да ви кажа, балони на празника. Има шампанско и балони, но аз не им се подигравам. Напротив. Аз също. Това е понятно. Нова, млада партия, която е свикнала да ходи по улицата, хората да ги изкачат от всякъде, да стават 6 хиляди, 7 хиляди, нали, някакви чувството, че станат милиони. Но това е време да им мине. Те са една от партиите, но не са го осъзнали. И не са го осъзнали в два смисъла. При това, ако не го осъзнаят, предстои им катастрофа, то е истинска катастрофа. Първият смисъл е, той трябва много ясно да запомните изречението. На всеки следващи избори ще губите. А те си представят обратно. На всеки следващи все по-голям празник. Все повече бутилки шампанско, но ще останат неотворени. Те са вече една от партиите. Те не са изненада. Те не са тези млади, интересни момчета, които ще дойдат и изведнъж ще стане чудо, България ще тръгне по един на друг посок. Не, те са една от партиите. Сериозна партия. Това са стотици хиляди хора. Който пък ги подценява и си мисли с балон, това грубо греши. Има такава порода хора в България. Това е първата им грешка. Значи чувството, че всеки следващи избори им е изгодно. Ето вижте им първи рефлекс. Не. Щом губим още едно състезание, там ще вземем златния медал, ама там бронзов ще стане. Даже няма сребърен. Не, те казват не, сега, в този контекст, защото ние имаме ценностни различия с ГЕРБ. Няма как да предадем избирателите си. Ето, няма как да няма ценностни различия и не само с ГЕРБ, и с ДПС. Сега, зачеркнахме ли? Чакайте, само секунда. Това е всъщност, което питате, е второто нещо, което не са осъзнали. Кой има съюзник?
Доскоро те бяха така. ГЕРБ в изолация, ние ръководим всичко, което не е статукво срещу ГЕРБ. Кои са тия всички? Възраждане не е. Слави Трифонов не е. Всъщност те паднаха заради това, че тръгнаха да му преземат партия. БСП не е. БСП не е. И, ДПС не е. И ДПС не е. И кой е? Ми нямат... Е, ние сме съюзници на самите нас. И от тук идва една поетическа нагласа, че българския народ ще отвори очите и ще каже: о, момчета, всъщност ние сбъркахме. Няма, ще става все по-лошо. Това означава ли, че ако ГЕРБ по някаква причина не успее да съставят кабинет и мандата дойде до ръцете на Продължаваме промяната и Демократична България, те няма с кого да направят правителство? Ами, означава. Нямат. Означава. Означава. Самишленици, партньори. И шансът отива в третия мандат. Само секунда. Първата хипотеза, за която разказахте още преди два месеца, да зачеркнем ли окончателно сега, днес, хипотезата, в която ГЕРБ и Продължаваме промяната и Демократична България се събират. Имаше изявления през седмицата на лидерите на формациите. Отхвърляме ли го това като... Е, няма как. Те няма как много да декларации направиха от място. Те още не бяха получили предложенията. Структурата на някакво изречение беше такова. Може би ще дойдат едни сватове, и които и да са те, ще кажем не. И каквото и да ни предложи, която и булка да ни предложи, ще кажем не. Сега, какви сватове да дойдат при тази постановка на въпрос? Те отхвърлиха не предложението на ГЕРБ, те отхвърлиха възможността ГЕРБ да предложи. Много радикално, по-детски между това, детско поведение. Те трябва да се изчакат да чуят какво им се казва, но не. Те на първия ден, пак ви казвам, от това, че все още са в приказката. Но, надявам се, те са умни хора и образовани хора и те би трябвало реалността да нахлуе. Когато нахлуе реалността и видят, че две неща се осъзнаят. Първо, че на следващите избори те ще получат още по-малко. И то значително по-малко. Това първото. Защото хората до сега ги мислих за победители. А сега знаят, че не са. Това е значи единия фактор. И второ, усложняват им се отношенията с ДБ. Много сериозно се усложняват. Този съюзник, който те подразбират, въобще не е подразбираш се съюзник. И тук трябва да им се вледени кръвта от една реплика на Иван Костов, който каза: аз за последен път гласувам за вас. Е, чуете ли, това е Костов сериозен човек, това не е шега. Вие сте ми леви, вие прехарчвате, бюджетът е над 3% и така нататък, неговите си аргументи. Да вървим по сценария, по прогнозата, която ни нарисувахте още в края на януари. Отиваме на варианта правителство на ГЕРБ като мандатоносител с ДПС и БСП. Възможно, то няма да изглежда така. Както разказвате, тройната коалиция, Бойко Борисов никой няма да се реши на нея. Но той може да каже... Вие го облякахте дори още тогава с други думи. Вие казахте, че това ще е нещо като служебен кабинет. Точно така. Те ще кажат така. Сига Радев управлявал. Още по-че дразни нашите... Това на ГЕРБ тезата. Дали? Не е моя теза. Просто излагам тяхната теза. Той дразни западните. Не го чувства като съюзник. Ние ще сложим нещо като служебно правителство, което обаче ще води такава по-прозападна политика. Нали? И за него да гласува който иска. Да, с нашия мандат. Това е най-вероятният ход. Тук е много тънко да изберат авторитетен премиер. Габровски не беше достатъчно авторитетен човек. Не беше, по-точно казвам, не беше достатъчно известен човек. Нищо не говори неговото име. Но ако те успеят да намерят такъв силен, символичен, хем да е не Гербер, не някакъв такъв символически човек, това не е невъзможно, защото тогава БСП и ДПС няма да гласуват за ГЕРБ, а ще гласуват за справяне с ситуацията сега, и избягване на нови избори. В тази спойка обаче присъствието на БСП е драматично, защото не се връзва с ориентацията спрямо войната в Украина. БСП заема съвсем друга позиция. Аз ще припомням нещо от преди два месеца. Вие тогава казахте, че ако Запада благослови тази коалиция, БСП би влязла в нея. Господин Нинова удържа все пак победа. Да, гласовете изпаднаха, тенденцията да върви БСП надолу застрашително вече близо до бариерата не е спряна, но опита да бъде спряна от нейните традиционни конкуренти, дали новите леви или левицата, не успя. Тя характеризира ситуацията, опита за убийство на БСП беше неуспешен. Съгласен съм, но опита за самоубийство на БСП продължава. Значи, да гони успех. Да, клони към успех, да. Там, очевидно, това е важна тема, добре, че поставяте, очевидно няма да мине по линия на стари играчи. Там или партията ще загине, или се появят нови млади същества, ново поколение. Тип Зарков, Пеканов и така нататък. Значи, тези хора биха могли да придадат на БСП някакъв нов полет.
По стария начин няма да стане. В този смисъл тя получи време. Тя получи време. До края на нейния мандат остават една година. И тя ще бъде, разбира се, пластична и тъй като аз не мисля, че тя съзнателно погубва БСП. Тя мисли, че нейната линия е правилната. На нея ще и трябва ресурс. Ресурс е участие във властта в някаква косвена форма. Пак казвам, изключвам възможността тя да отиде да се кълне на вярност на Борисов, както и обратното. Добре, така да попитам. А кое е по-вероятно към днешна дата? Нови избори или такъв служебен технически кабинет, както вие го наричате, между ГЕРБ, ДПС и БСП? Това ще е първи опит. Втори опит, вероятно, ДБПП ще предприемат нещо подобно. Все пак трети опит ми се вижда най-важен, защото, вижте, тези избори не бяха безсмислени. Аз съм убеден в това, но народът е убеден, че е в пълната им безсмисленост. И те ще си нанесат страшен шамар политиците като цяло, ако разкажа, че след тези скандали и трудности, още едни избори, пак и юли ще се явяваме на избори. Това е много самоубийствено. По-опитните политици знаят, значи, освен, че те искат и врага им да загине, разбира се, те да спечелят, има общ корпоративен интерес. Това е някакъв авторитет на политическата класа. А ако нашата политическа класа докара страната до още едни избори сега, и пак със същия резултат, между другото, или близък до това, това просто е лавълчо изяшме. Ние не ставаме за нищо. И този инстинкт може да спаси работата и да отидем поне за едногодишно правителство. Някого, да речем, с хоризонт не на есен изборите, а майските избори до година за Европарламент. Така си го представя. Сега, трети мандат, като казвате, че е възможен спасителен вариант, трети мандат в ръцете на кого? Пак ли на БСП? Тъй като Възраждане едва ли ще получи мандат, тъй като това е все едно да се фърли в коша, нали? Възраждане е единствената партия, която печели от всичко това и те седат в точно същата празнична атмосфера, в която седяха двамата младежи преди година. Цветя и рози. Непрекъснато прилизат нови, те стигнат 350 000 гласа. Ако те станат, а не е невъзможно, на следващите избори 500, да не говоря 600, те ще бъдат просто една от най-големите, да не кажа най-голямата партия. Ама и има такъв народ, те малко вероятността да получат мандата, да не кажеш, че почти никакъв. Ето, кой е друг? За сега не се вижда друга група, която може да го вземе. Все пак, малко иронично ще бъде, но ако има такъв народ, получат мандата, иронията ще бъде, че Трифонов, който се почна с неуспешен опит да прави правителство на малцинството, ще трябва да спасява по точно обратния начин страната. Не е невъзможно, но рано да се каже, тъй като аз пак казвам, отношенията между ПП и ДБ, това е ключа към ситуацията, да знаете. ПП по стара памет си мислят, няма къде да ходят те с нас, но аз не мисля, че ДБ са съгласни с тази работа. Вие смятате ли, че в следващите седмици, когато се конституира Народното събрание и заработи, ще видим ПП и ДБ, че тръгват по различни пътища на ниво парламент? Всъщност казано, те са тръгнали, но въпросът е дали ще се изявят. Тук действат две противоположни тенденции. В целия инстинкт на ДБ е, те ни погубват. Те са ляви и така нататък. Това е инстинкт. Някой даже го наричат китайски и така нататък. От друга страна обаче предстои им хоризонта на септември кметските избори. И там една раздяла, развод с ПП е фатална за тях. Просто ще загубят изборите. Така че те са Борданото магаре. Не могат да изберат коя купа са едно. Мене купите, стратегически те са решили развода, тактически го бават. Това е моята представа за тях. Отново казвам, само като наблюдател може да генерално греша. Добре, благодаря ви много за този анализ. Беше ми безкрайно интересно. Предстоят интересни политически седмици. Ви останете с новините в 10 часа и Мария Ванкова. Това са новините в 10, аз съм Мария Ванкова. Най-високата средна брутна месечна заплата в България е в община Челопеч. Тя е 2930 лева, показва анализ на Института за пазарна икономика за 2021 година, за когато са последните данни по общини.
На второ място е община Козлодуй с 2431 лева, следвана от община Пирдоп 2205 лева и столичната община с 2144 лева. През 2021 във всички общини в страната без една се отбелязва ръст на средната работна заплата. Спад има единствено в Ловешката община Угърчин с 14%. И още от анализа, средната заплата в 183 общини бележи ръст между 40% и 60% за 5 години. 15% от работниците у нас са застрашени да отпаднат от пазара на труда заради липса на елементарна дигитална компетентност. Това показва данни на анализ на Българската стопанска камара в 16 икономически сектора. Само 19% от работната сила покриват изискваното ниво на дигитална компетентност за заеманата от тях длъжност. На този фон над 90% от работните места изискват специфични видове цифрови умения. Ако няма ефективна система и достъпни инструменти за развитие на умения, ако не се насърчава ученето и усъвършенстването през целия живот, всеки трети работещ ще бъде в риск от изпадане от пазара на труда поради дефицити в дигиталната компетентност, пише още в анализа. Киберсигурността на бизнеса няма как да бъде осигурена напълно. Това каза в бизнес-видеоподкаст експертът Любомир Тулев. Той коментира как могат рисковете пред компаниите да бъдат сведени до минимум. Вижте. Няма как да имаш 100% защита. Невъзможно. Най-малкото замисли се, в момента, докато си говорим, бяха създадени 1000 експлойта някъде по света. В рамките на 10 секунди създават 1000 експлойта някъде по света. Тоест, представи си за толкова бързо време, дори в момента да сме абсолютно 100% сигурни, ето сега, след 10 секунди вече не сме. Така че няма как да постигнеш 100% киберсигурност. Идеята е да свеждаме чрез имплементиране на различни контроли, различни защити, този риск до възможно най-минималния, който компанията може да приеме. А в този час лазерски песни вече огласят самоводската чаршия във Велико Търново. Занаятчийските дюкянчета са в очакване да посрещнат лазерките и да ги дарят. Атмосферата от кълдърмената уличка в старата столица ще сподели с нас Мариана Трифонова. Мариана, здравей! Здравей, Мария, и честит Лазаров ден на всички наши зрители. Виждате, самоводската чаршия вече е огласена от лазерски песни. Над 20 момичета в лазерски премени са тук и вече наричат и пеят за здраве. Това са децата от детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче, народния хор и оркестъра. Наричате добро утро и честит празник, наричате за здраве. Защо? Защото това е лазерски обичай, който ние представяме на самоводската чаршия. 8 дни преди Велик ден, вие наричате за здраве, минавате по домовете, радвате хората и това е всяка година. Да, това е за поредна година, сме тук на този ден. Свивате венци, вашите благословия и любимата ваша благословия, която ще отправите днес. Млади моми лазърки сме дошли тук, във вашия дом, да я попеем, повеселим, да ви донесем пролетта, радостта. Благодаря ви. Наистина, според народните традиции, къща, в която лазърките са лазарували и пяли, се вярва, че ще бъде честита през цялата година и ще се радва на здраве. Затова вече и дюкяните по самоводската чаршия са отворени и с нетърпение очакват лазърките. А с какво ще ги дарят? По традиция с бели сурови яйца, които лазърките ще бледисат за Велик ден. Много празнично е настроението тук наистина по самоводската чаршия. Ние оставаме да следим какво ще се случи до край, колко дарове ще съберат лазърките. Мариана Трифонова, благодаря. За католическия свят днес е Велика събота. Очаква се среднощна литургия за Възкресение Христово да бъде отслужена от папа Франциск. Заради студеното време с нощи, главата на Римо-католическата църква не присъства на традиционното шествие на кръстния път. Ритуалът по традиция се проведе на Колизеума. В процесията вярващите отбелязаха 14-те етапа от изпитанието на Христос до Голгота и четоха откъси от Евангелието и молитви.
Папата все още се възстановява от респираторната инфекция, заради която беше в болница в дните преди цветница. Следващата емисия е в 12. Тази събота продължава. Гост на Диана Любенова е обичаният Любо Киров, който скоро прибави към колекцията си с награди и икар. Здравейте на Лазаров ден и честит празник. Аз съм в Южния парк. Днес след обед ще се затопли. Максималните температури ще бъдат между 11 и 16 градуса, но дори и така ще бъдат по-низки от обичайните за тази част на годината. Днес предимно през втората половина на денонощието ще има места с краткотрайни валежи. Най-вече в Западна и в Централна България възможни са и грамотевици. През нощта с понижението на температурите не е изключено да има места, където дъждът да премине и сняг. Утре през деня температурите ще бъдат по-ниски в сравнение с днешните и утре валежи ще има най-вече в Западна и в Централна България. И новата седмица ще започне с чести валежи и с ниски за април температури. Четвъртък ще ни донесе повече слънчеви часове в сравнение с предишните дни и затопляне. Тази събота продължава. Останете с нас! Следващите минути ще ви срещнем с 77-годишният ски бегач Петър Панков, който беше един от участниците на 90-километровия ски маратон Вазелопед. Участвал е в 3 пъти в зимни олимпийски игри, 14-кратен шампион на България, 9-кратен балкански шампион по ски бягане. Симона Горчева разказва сега. Петър Панков на 77 години. Преди броени дни финишира успешно най-дългия ски маратон в света за втори път в живота си. Вазелопед е нещо уникално. Значи, това може да се каже най-голямото постижение на ски бягането в света. То е, провежда се в памет на техния тогава все още не крал Густав Ваза. И поради това се нарича Вазелопед, бягането на Ваза. По това трасе, по което сега ние се състезаваме с ските, през 1522 година той е провел един отряд, той след това става техен крал. И първото е било 1924 година и 2024 година, следващата зима, ще бъде стотното издание на това състезание. На тази годишното издание участват 18 000 скиори, сред които и такива, които са на възрастта на Петър Панков. Българският ветеран разказва, че за първи път участва на състезанието Вазелопед през 1980 година, когато е на 35 години. Въпреки пречките да отиде на самото състезание, случайност му помага да участва в надпреварата и финишира на 143-то място, което е изключително престижно за този маратон. И тогава се случи така, че аз станах шампион на ски ориентиране и не можеше шампиона да не го вземат и тръгнахме на световно първенство. Световното първенство тази година, 80-та година говоря, се провеждаше в Швеция на съседното градче, там където е старта на Вазелопед. Помолих ръководителя да ме пусне да отида да участвам на Вазелопед. Това беше за него много голям риск. Той обаче пое този риск, като ми постави условие, ако успеете да вземете медал на щафетата, пускам те, отиваш на Вазелопед да бягаш. И за наше щастие ние успяхме, нашия отбор се представи отлично, вземаха бронзови медали и направо от стълбичката за награждаване отидохме и бягах и Вазелопед тогава. 90-километровия маратон не е единственото постижение на ветерана шампион. Той става 6 пъти подред балкански шампион, класира се на 3 зимни олимпиади, а днес, на 77 години, продължава да тренира редовно, както вкъщи, така и в планината.
Когато идва сняг, аз искам да използвам всички възможности. Тази година те бяха малко. С моята подготовка за това състезание, за което говорим за вас, за Лопет, премина основно в така наречените между скиорите сухи тренировки с щеките, поход в планината. Планината Петър Панков се чувства на мястото си. Чувства се по-жив и по-млад, защото в нея е прекарал по-голяма част от живота си като спортист и като треньор. Аз обичам планината и всяка планина, която имам възможност да посетя, за мен е огромно удоволствие. Аз съм израсъл в Бояна, когато Бояна беше едно селце, село Бояна. Пасех кравите през лятото, когато не сме на училище. И най-накрая, в момента, до който стигнах да се изявявам, да представлявам България, за мен това беше изключително. От треньорите най-ценният съвет е дай всичко от себе си, а каквото резултата, каквото дойде. Завиден дух. А на 13 срещу 14 април, рано сутринта българско време, Тервел Пулев ще излезе на ринга срещу нью-йоркчанина Джоел Шочгрин. Матч, който BTV Action ще излъчи на живо, включително цялата боксова гала, която започва в 5 часа сутринта и можете да гледате на btvsport.bg. Битката ще се проведе в Коста Меса, а за нея разказват специалните ни пратеници Митко Тасев и оператора Петър Стоев. Здравейте! Добре дошли в Лас Вегас. Ние се намираме пред една от фитнес залите в градът на ангелите. Преди няколко буквално часа пристигнахме и веднага се присъединяваме към тренировъчният лагер на братия Пулеви. Намираме ги тук в тази зала да се подготвят, да тренират с тежки тежести за предстоящият матч на Тервел. Причината да сме тук е следващият двубой на Тервел Пулев на професионалния ринг. В петък рано сутринта Тервел ще се боксира срещу един здравеняк от Бруклин, Джон Хрънчфорд, в зала Хангар в Коста Меса. Сега ще намерим братята в това хале, което е доста голямо, за да видим какво е настроението в техният лагер. Те вече цяла седмица се подготвят в Вегас. В следващите няколко дни ще останат тук, преди да отпътуват към Калифорния и Коста Меса. Виждаме кобрата и ето го Тервел, за който предстои важна седмица, защото той ще бъде на ринга. Тервел, здравей, добре заварил в Лас Вегас. Добре дошли и вие също. Как върви подготовката? Вече мога да кажа, че добре върви. Да, тренираме. Сега правим, свърши спаринговата седмица, сега правим лека така сила, кондиция, да се почувстваме супер и така. Готов е. Кобра тази седмица е в ролята на треньор, на консултант. Не, аз съм само мотиватор. Вдъхновител, мотиватор, идеолог. Нали? Това е модерно идеолог. На неговата подготовка. Това е модерно, разбираш. Имаш ли въздействие? Не, той си знае какво си прави. Тук пише се, програма си, има всичко как си трябва. Изпълнителен е. Каква кондиция се намира? Адвокат, юрист. Така. Изпълнителен е. В каква кондиция се намира? Добре ли? Супер е. Супер е. Ти как си? Супер е. Той е пълна резачка. Та право ще кърти. Очакват. Да, да внимава, да не бърза. Да те слуша. Не, да не бърза. Да не бърза. Не да ме слуша, той си знае. Аз се чувствам добре, все още не съм в топ форма, но ще бъда. Това, което виждаме в първите минути от лагера на братя Пулевен, нищо не се е променило. Единия говори, другия. Ами да, ако трябва да говорим сериозно, слушам го. Доста ми е ценен на мен лично като опит, като знания, като съвети, които може да даде, като посока на развитие и така. Близо година не си се боксирал. Какво да очакваме от теб сега в следващия ти матч? Еми, както и предния, на отлично ниво, подготвен, гоним победата и така. Дошли сме да победиме. Какво е по-различно сега с предишния ви лагер? Бяхме заедно тук преди година. С какво стана по-добър? Аз имам чувство, че не е минала една година, нали, там 11 месеца. Имам чувство, че сме се едно 22-а година. По същия начин всичко е еднакво. Тренираме в същата обстановка, същия екип. По същия начин мотивирани и така. Някои думи за съперника, какво мисли за него, можеш ли да го преодолееш? Ами вярвам, че мога да го преодолея. Играл съм с много по-големи имена от него и би трябвало да победа. Това
Това бяха братя Пулеви по време на една от заключителните им тренировки преди голямото предизвикателство в петък сутрин в Калифорния, в Коста Меса. Ние продължаваме да следим тяхната подготовка тук в Лас Вегас. Всеки ден в сайта BTV Sport може да следите нашата поредица в ръкавиците на Пулеви. Ние заедно с оператора Петър Стоев влизаме наистина в техните ръкавици, за да видим не само как тренират, но и как живеят тук в Лас Вегас, как разпускат, изобщо как се подготвят за предизвикателството професионален бокс. Следете ни, разбира се, и в спортната част на BTV новините. За сега това от Вегас. Чао! Успех на Теревел Пулев. Стискаме палци и, разбира се, ще гледаме мача с голямо нетърпение. Знаете ли обаче кой е българинът, който мина по продажби Хари Стайлс и The Weeknd? Ето кой е той. Връщам се към теб, пак започвам от начало. Връщам се към теб, мислите ми пак са в бяло. Ако всичко се променя с теб, защо сме същите? Още имаме в себе си останало едно небе. Времето излага ни с драма. Зная, че не бях добър тогава. Искам да простиш. Властелинът на музиката Любо Киров е в нашето студио. Добре дошъл, честит празник, честит Лазаров ден и честито признание. Честито. Искам в самото начало да не звучи толкова нафукано, защото това по продажби, нали, звучи много сериозно повече от Хари Стайлс, повече от Уикенд. Говорим за България, за физически носители. Говорим, че в България моите фенове са купували повече плочи, CD-та и така нататък. Това, което е нормално да се случва, между другото, в страни като Гърция, Италия, по подобен начин техните изпълнители са вътрешно, как се казва, купувани, консумирани. Обаче това е така да е, това се съобщава от националната група на Международната федерация на звукозаписната индустрия. И просто тези данни, за сега такъв доклад не сме получавали за български артист, който да оглавява тази класация в България. Такова е. Но пак уточнявам, че става въпрос за физически копия, не става въпрос за стриминг, не става въпрос за вюта. Не, хората са свикнали да гледат вютата. Въпросът е, че при мен факт е малко по-различен. При мен моите хора купуват много така истински фенски нещата, които правя. Дисковете, плочите, билетите за концертите, които вече не са чак толкова евтини, за съжаление, няма как да бъдат по-евтини. Нали, реален интерес имаме към купуване на Любо Киров. Аз затова си обичам публиката, защото тя е, как се казва, мега качествена. Специална е, какъвто си и ти. Обаче най-продаван, най-купуван, най-слушан албум Целониме за 2022 година мина по продажби, както ти вече уточни, Хари Стайлс и The Weeknd. Ти винаги си вярвал в хората, вярвал си в мечтите си, защото общо взето те са голям двигател за теб, обаче какво е това усещане да си по-слушан от тези двама световни изпълнители? Пак ще се върна на това. Аз съм доста добре позициониран в собствената си страна в момента и съм щастлив от този факт. Наистина, то се вижда и по продажбите на билети за турнето. Турнето през 23-та година, което следва да започне през август месец, е събитието, което е най-продавано в платформите за
които продават билети. Да. И то с много бързи темпове. Говорим за един месец, сме продали почти половината от билетите, които трябва да се случват за август. Мисля, че още голямата сега. Лили Иванова е в подобна ситуация. Тя е в още по-добра ситуация, защото тя е по-голяма, тя е най-голямата. Така. Аз явно се нареждам след това по някакъв начин, колкото и не скромно да звучи. На мен ми викат любо скромно по сутрин. Също така. Айде стига да сме били скромни. Факти, нека да се похвалим. Мои приятели казват, ох, някой път много се фукаш. Аз казвам, какво означава думата фукане? Фукането е когато казваш, че си направил нещо, което не си направил и се представяш за нещо, което не си. Не си, а ти? Не се оказваш, че си продал много билети, пък не си ги продал. А то тук има статистика, което е факт. Когато е факт нещо, е добре да се казват ти неща, дори за музикалния бизнес, защото това мотивира младите хора да правят поп-музика, мотивира ги да бъдат български музиканти, мотивира ги да знаят, че би могло да си успешен като български поп-музикант. И аз затова го казвам навсякъде. Да, аз продавам много добре българска музика и много хора я слушат. Сега, 2022 се оказа, може би, една от най-успешните в твоята кариера, включително с издаването на Целониме. Имаше концерт в зала Трокси в Лондон, имаше лятно турне, имаше Арена Армеец. Да, те турнетата станаха рецидив. Влезе в класацията на Forbes, на челно място сред музикалните изпълнители. Това е една изключителна година за теб. Сега. Като обаче, за юбилей. Като за юбилей, да. Издаде и книга, както казах. Обаче, искам да чуем какво каза един твой колега, също голям певец, също голям изпълнител в Лондон за теб. Така. Любо, те първа ще пише името му със златни букви на много, много места по света. Хора, за мен беше чест. Орлин Горанов каза, че името ти ще бъде изписано със златни букви. Защото е приятел. Не е само приятел, колега, беше... вие работите успешно заедно, но голям пророк. Аз съм изключително благодарен, наистина, в тая година успеха е много голям, във всичко, което се захванахме да правим. Благодаря на менеджмента, с който заедно направихме големите концерти и продължаваме да ги правим. Да. Орлин беше специален гост в Лондон, взривиха се хората, защото все пак две поколения поп-музиканти беше много яко да се видят на една сцена, особено от хора, които живеят повечето време извън България. Не забравим концерт, наистина. Орлин е от гласовете, които... те са няколко човека, които аз наричам машини за пеене, в добрия смисъл на думата. Той, Маргарита Хранова, са едни изключителни професионалисти и аз имам честа да бъда по някакъв начин приятел с тях и уважаван. Имаме много, много готино... Нашето поколение, според мен, има много, много добра приемственост с всички музиканти, с млади, с стари. Нашето поколение, мисля, че беше добро поколение в поп-музиката. Така е, така е. Сега, обаче, най-награда Икар също кацна на ревера ти за принос към музикално сценичното изкуство. Ти наистина беше много развълнуван и от това признание. Защо? Ами защото, когато колегите признаят, че ти си направил нещо за музикалната култура въобще, сценичното изкуство като цяло, знаеш, че ние сме свикнали хората да ни дават оценки и награди. Да. Но много по-ценно е понякога и твоите колеги да те признаят и гилдията която се намира в Съюза на българските артисти като сценично изкуство, да присъдят такава награда е чест. Това означава, че те са осъзнали, че един поп-музикант може да има влияние в поп-културата. Някои ще кажат култура, ама поп. Други ще кажат, аз ще кажа поп, ама култура. Като в един български филм. Ти заговори сам преди малко за тази приемственост между музикантите в поп-музиката. Разбирам, че всъщност ти обичаш да учиш младите на занаят и затова и сега в страната организираш такива мастер-класове. Как протичат тези класове? На какво ги учиш тези млади хора? Ами първият мастер-клас протече страхотно и така махам народния си град в Плевен, в който бях преди няколко дни. Учениците от Националното училище по изкуствата, особено в класа на
Милен Македонски, който преподава там поп и джаз пеене. Аз не съм толкова добър учител по пеене, няма да стана никога учител по пеене. Аз съм по-скоро един мотиватор, който се занимава с това нещо и бях там по-скоро да повдигна духа на тия деца и да им кажа, че те стават и трябва да дерзаят в това, което правят. Кой е най-честият въпрос, който ти задават тези млади хора? А как да успеят? Как да успеят? Те ми задават въпроса как да успеят. И ти какво им отговаряш? Трябва ли да имат голям екип зад гърба си? Трябва ли... Има време до тогава. Да се въртят много по радията. Не всички тия неща, да, които съпътстват кариерата на един музикант. Аз им казвам да не избързват. Има една приказка българска, да не слагайте каруцата пред коня. Mm-hmm. Първо, бъдете много убедителни в това, което правите, това, което зависи от вас. А после екипите, ротациите, хората, продажбите, те ще дойдат сами, защото вие трябва да извървите един път, за да се докажете и не хубаво се бърза, защото когато бързаме, ставате ни фалшиви истории. Уж всичко е наред, но всъщност нищо не е наред. Ние с тебе се познаваме от началото на твоя път. И аз сега ще те изненадам с едни кадри. Оле-ле, знам, че много не обичаш тези неща, но нашият колега Станчов Станчев, който е голям фен на сериала на BTV, той и тя, извади едни кадри със твоето участие в него. Нека да видим. Не ми казвайте. Това трябва да имам време. Нека да ги видим. Ей, аз стой тук. Стива. Стива, Силви. Добър вечер. Добър вечер. Може ли един автограф? Може, разбира се. О, вие сте ми любимия певец. Много танцува тази за това. Нещо имате ли на... Нямам нищо за писане. Ей, сега ще намеря. Дайте някакво лище. Моля ти се, остави човека да съм. Ето намери. Химикалка да имате. А, химикалка... Няма химикалка. А, извинявайте, някой да има нещо за писане. Химикалка... Цената е доста дълга, виж къде те върнахме. Аз съм забравил, чак. Че си участвал в той и тя. Най-хубавото, че виждам нула актьорска игра. Еми ти играеш себе си сега. Каква игра? Между другото, опитвам да изиграя себе си и това не успява, като гледам. Толкова съм зле. Помниш ли нещо от тогава? Ами да, сещам се за този... за тези няколко дубала, да, в сериала. Вижте, Юлиан, леле. Ами, единственото, което виждам в момента, че е минало време. Минало е време, обаче, така да е, Стефания Колева ти иска автографна салфетка. Давал ли си автографна салфетка? Винаги съм давал автографна салфетка, много често. Да. И много текстове са написали на салфетка. Едни от най-готините парчета, които познавате в пространството, мисля, че Орлин Павлов скоро ми напомни как вместо мен текста, който съм направил за него, е на салфетка, защото съм избързал и... Пази ли го? И съм го... И не знам дали го пази. А трябва да се сложи в рамка на стена. Ами ние тогава не смятахме, че станем толкова големи за рамки и за награди. Та по-скоро се концентрирахме в музиката. Ето това исках да кажа и на младите хора в Плевен. Нали. Гледайте постъпателно да не избързвате. Бяхме концентрирани и ние също в важните неща. Да правим добра музика, да напишем добри парчета. Това казваше и от сцената на Гласът на България като ментор, като треньор, нали така, на всички млади хора. Удоволствие за мене да бъда част от Гласът на България, но искам пред теб да кажа съвсем официално, тази година очаквайте някой на мое място в ефир, защото, да, ето, съвсем официално, съжалявам, че няма да мога да поема този ангажимент, защото програмата ми наистина жестоко се сгъсти и турнето ще отнеме време на... по което се правят снимките за Гласът. И аз не мога да присъствам така, как се казва, изцяло да се отдам по простата причина, че аз не мога да правя половинчати неща. Искам да бъде или както трябва, но ще ме разсеят много големите концерти, наистина. И предполагам, че някой достоен колега ще бъде на мое място. Има такива в България. И аз съм любопитан да видя кой ще бъде, но това е въпрос вече Гласът на България да убиват. Еми, след малко ще имаме жива връзка, защото кастингите от тъкът. Гласа на България вече тъкът в София. Пък аз да ти пожелая на добър час в това голямо лятно турне.
Пловдив, Бургас, Варна, Стара Загора, Велико Търново, Русе, София, София, зал 1 на НДК, едва ноември 8 и 9, но преди това всички летни и античния театър в Пловдив ще имат удоволствието всички твои фенове да те видят наживо, да пеят, да плачат, да танцуват, да се прегръщат с теб. Много благодаря за пожеланията. Любо Киров турне 2023-та и ще видите градовете и датите. За мен е удоволствие да се виждаме. Успех на Гласът на България, на всички, които се явяват на кастингите и на колегите, които трябва да го изработят. Много ти благодаря, Любе. Обичам те. Yes. Прегръщам те с най-голямо удоволствие. Винаги си добре дошъл в нашето студио по всякакви поводи, а с теб те винаги са хубави. Благодаря. Така че бъди здрав и давай напред и нагоре. Останете с нас, връщаме се след малко. Честит празник на Лазаров ден! Аз съм в Южния парк при цъфналите вишни. Днес след обед ще бъде по-топло, отколкото беше вчера. Максималните температури ще бъдат между 11 и 16 градуса, но и така ще бъдат по-ниски от обичайните за април. Предимно през втората половина на денонощието в Западна и Централна България ще има много места с валежи и от в Западна и в Централна България се очакват валежи. Утре след обед ще бъде с по-ниски стойности, отколкото е днес след обед. Новата ще започва с хладно време и отново с валежи. В четвъртък очакванията са за затопляне и за повече слънчеви часове. Тази събота продължава. Останете с нас!